Здравейте! Делимано рецептата днес е супа песто. Страхотна идея, нали? Сосът песто дава невероятен аромат и вкус на всяко ястие. Рецептата идва от Франция. Може да промениш зеленчуците спрямо сезона. Започвам с продуктите. Трябва ти шепа босилек, 3 скилитки чесън, 2 моркова, 3 стръка целина, 1 глава лук, шепа грах, 2 домата, половинка хляб и 50 грама сирене пармезан. Добави сол, пипер и зехтин. Приготви пестото. В купа сложи няколко листа пресен босилек, 3 скилитки чесън, сол, пипер и повече зехтин. Пасирай ги до гладка смес. Колкото повече босилек ползваш, толкова по-наситен е ароматът. За кротоните нарежи хляба на купчета, пораси сол, пипер и зехтин. Умеси ги с ръце. Сложи кротоните в тава делимано за 15 на минути във фурната на ниска температура от 125 градуса. Провери след 10 минути дали са готови. Добре е да се запекат без да се изсушат. Обели и нарежи зеленчуците. За основа на супата ти трябва лук, целина и моркови. Според сезона можеш да избираш различни зеленчуци и подправки. Например, копърът е страхотна добавка към тази рецепта. Всеки зеленчук е подходящ за тази супа. Избери по вкус. Нарежи доматите на купчета без да ги белиш. В затоплената тенджера делимано сложи зехтина и зеленчуците. Трябва да умекнат леко и да придобият златист цвят. Когато са почти готови, увеличи температурата и добави топла вода. Остави ги да поврят за 10 на минути. Ще се получи ароматен бульон. Супата е бистра, докато не прибавиш соса песто накрая. Добави доматите и граха. Разбъркай преди да сложиш пестото. Супата е почти готова, но я остави да поври на средна температура преди да сервираш. Идва най-вкусната част. Сервирай ароматната супа в индивидуални купички. За завършващ щрих, сложи кротоните и посипи с пармезан отгоре. Страхотно! Класическа френска рецепта, толкова лесна и здравословна. Пестото може да допълваш с най-различни подправки. Имаш неограничен избор. Да ти е вкусно. Не забравяй, идеите в кухнята са безценни. Ако тази ти харесва, бъди истински приятел. Сподели я!